Изборния ден на 4 април. Добър вечер с новините на ITV. 7 партии влизат в 45-тото Народно събрание. Това сочат данните от екзит половете на социологическите агенции. Според предварителните резултати, за второто и четвъртото място се борят по две политически сили. Според последните данни от паралелното преброяване, ГЕРБ печели вота с 25%. Втора политическа сила е партия Има такъв народ с 17,1%. Третото място избирателите са отредили на БСП с 16,7%. Четвърти остават Демократична България с 10,5% от гласовете, а веднага след тях се нарежда ДПС с 10,2%. Останалите формации, които преминават бариерата за влизане в парламента, са Изправи се, мутри вън и ВМРО. За тях са гласували съответно 5 и 4,7% от гласоподавателите. След обявяването на резултатите от паралелното преброяване потърсихме коментар от щабовете на първите политически сили. От ГЕРБ, БСП и Има такъв народ отказаха коментар на този етап. Осмелиха се да говорят единствено от щаба на Демократична България в Хасково. Доволни сме от резултата. Това, което сме постигнали на национално ниво, няма как да ни радва. В крайна сметка в София Демократична България е водеща сила. Това е нещо уникално, което не се е случило доста отдавна. Може ли да бъде сформирано правителство на партия? Няма как да бъде сформирано. Надявам се, че интелигентните и дясно мислищи хора ще направим така, че да се обединиме, като изключваме ГЕРБ, разбира се. Много труден избори в Хасково. Днеска сме обикаляли селата. Искам да ви кажа, че масово застъпници на Демократична България не бяха допускани вътре в секциите, когато се брои. И това правихме допреди малко, за да опазим вота си. Близо 50% е избирателната активност в област Хасково към 20 часа днес. Най-голяма активността в Свиленград с 62,14%, а най-ниска в Маджарово с 40,5%. Междувременно започна предаването на изборните материали в районната избирателна комисия. Оттам съобщиха, че е създадена необходимата организация за безпроблемното приемане на книжата. То се извършва в зала Дружба, за да може да бъде осигурена дистанция между членовете на секционните избирателни комисии. Точно в 20 часа приключи изборния ден в някои изборни секции в Хасковско. По традиция, първи изборните протоколи предават от секциите в болницата и ареста. Очаква се да пристигнат и бюлетините на гласоподавателите под карантина. Подробности вижте в следващото видео. 19-та секция в Минерални бани първа предаде своите бюлетини в зала Дружба. Председателят ѝ категорично отказа да даде изявление. От коя секция сте? Не. Сред първите комисии, които предадоха чувалчетата, бе и тази в COVID-отделението в Боляровската болница. Там денят е преминал спокойно, а активността е била висока. При нас протече супер, влизахме, хората бяха зарадвани, някои отказаха да гласуват. Ама повече, даже нали, им стана хубаво, че специално за тях идват хора, те да могат да си използват гласа. И това е. Каква е активността? Активността е 30 гласа. Като процент е 70 горе, 80-75. А имахте ли невалидни бюлетини? Имахме само една. Останалите секционни избирателни комисии, които първи предадоха материали, бяха номерата 17 и 154. Едната отчете 100% активност. Активността е 100%. Колко гласували имате? 114. Отобщо колко? 115. Имате ли невалидни бюлетини? Не. Нямаме нито едно. Как приключи изборния ден? Добре. Нямаше никакви происшествия. Добре се прекара. Невалидни бюлетини регистрирахте ли? Еми, две невалидни имаме. Останалите всичките са валидни. А имахте ли проблеми при попълването на протоколите? Не, въобще нямахме проблем. Всичко нормално беше. Очакванията са тази година предаването на изборните материали да бъде продължително. Много от председателите на комисиите се притесняваха, че протоколът е твърде сложен за попълване. Тепърво се очаква да пристигнат бюлетините от изборните секции в Хасковско с повече гласоподаватели. Ще има ли хаос в преброяването, предстои да разберем. Изборният ден в Хасково приключи, повечето секции затвориха врати точно в 20 часа. Там, където имаше опашка от желаещи да гласуват, вотът бе удължен до 21 часа.
Секция номер 11 затвори врати точно в 20 часа. Последните гласували тук бяха регистрирани в самия край на изборния ден. Вотът в тази секция е преминал нормално, заявиха от комисията. Обстановката беше спокойна, нормална, без напрежение. Въпреки епидемията, която върлува навсякъде и хората се притесняват, мисля, че хората се справиха и преодоляха страха си и дойдоха и гласуваха и дадаха своя вот. Избирателите по списък тук са 674. От тях своя вод са изразили 367. Голяма част от гласувалите в секция номер 11 са избрали варианта с машина. Над 100 души са предпочели този начин. Хубавото беше, че доста възрастни хора изявиха желание и добиха кураж да гласуват машинно и се справиха. Нямахме проблеми с техниката. Успешно мисля, че приключихме изборния ден. Моля. И в трите секции, открити в училище Васил Левски, изборният ден приключи в 20 часа. В 10 секции в Хасковска област гласуването с машини бе прекратено заради неисправност на техниката. На тези места вотът е продължил с хартиени бюлетини. Машинното гласуване днес остана мираж в доста секции в Хасково. На тези места имаше проблем с апаратурата, заради което желаящите да упражнят правото си на глас по този начин не успяха да го направят. Не така обаче бе в секция номер 7. Тук голяма част от имащите право на вод го направиха именно чрез машина. Тези, които са запознати как да гласуват предварително с машина, си идват спокойно и си гласуват. Но повечето предпочитат с бюлетина, както са свикнали. Но все пак има интерес, проявяват хората интерес и към машинното гласуване. И то не малък брой, но проявяват интерес, да, и добре се справят. Членовете на комисията са обучени и при въпроси от страна на избирателите могат да помогнат с инструкция. С леки подсказки, стрелки напред-назад, казваме им как да се справят и винаги стигат до разписка, винаги стигат до гласуване. За разлика от други секции в Хасково, тук машината е работила без проблем през целия ден. Тя си е включена с зарядното тока, работи машината, нямаме проблем. Сред гласувалите машини в седма секция бе Недялко Киряков. Научихме се. И да не знаехме, научихме се за пръв път. Ще свикнем за напред. Към 17 часа днес от 800 души, записани в списъка на секцията, бяха гласували 385. От тях 61 бяха упражнили правото си на глас машинно. Огромен интерес към вота от страна на българите, които живеят в чужбина. Опашки пред изборните секции е имало на различни места. За това съобщават българи в Германия, Великобритания, Испания, Австрия и други държави. Огромни опашки имаше пред секциите в цяла Европа. Хора чакаха с часове, за да гласуват пред секции в Англия, Франция и Германия. Тези кадри са от Нюрнберг, например. Да. Хасковли свидетелстват и за километрични опашки пред някои от секциите в Испания. Поне 100 души чакат да гласуват пред секция в Аликанте. На кадрите се виждат много млади хора с малки деца. Те са категорични, че няма да си тръгнат преди да са упражнили вота си. Има много, да. Има една опашка, сигурно 50 метра, може и 100 да е. Сега идвам, аз съм последния, може би. Аз съм последния на опашката. Казаха, че докато ни гласуваме, няма да затворят секцията, докато ни гласуваме. Всички чакат ред за гласуване. Огромна е избирателната активност и в Дания, казва диригентът Михаил Делчев, който е и почетния ни консул там. В скандинавската монархия тази година има нови секции, където българите могат да упражнят вота си. Те са повече от предишните години. Доколкото разбирам от отзивите от избирателната комисия, има много висока активност. Имаше предварително записани около 125 човека, са гласували над 300. Все още има 3 часа до края на изборния ден, така че надявам се, че ще бъдат още повече по-голяма бройката към края на деня. Преобладаващата част от тези, които аз поне видях днес, са студенти, които са временно или постоянно пребиваващи в Дания. И от това разбира от техния ангажимент към това какво ще стане за следващите 4 години в България, как ще се развива и страната ни като тенденции, като политически живот, като икономически живот, може би като възможност за тяхното връщане обратно и ангажиране в ангажимент към икономиката и бъдещето на България.
Българи съобщава, че опашки за гласуване се извиват в Австрия и Турция. Огромна активност се очаква и от нашата общност в САЩ. Подадени са с 50% повече заявления от тези през 2017. Невиждана досега слаба активност на избирателите в ромския квартал на Хасково, най-активната част от гражданското общество тази година е притихнала. А коридорите в училище Георги Сава Раковски, където по принцип се извиват опашки от гласоподаватели, в следобедните часове днес бяха полупразни. Слаба активност по време на изборния ден имаше и в 6 избирателни секции в училище Георги Сава Раковски в ромския квартал Република. Даниела Рачева е председател на една от комисиите от години. Няма такава активност като други години. На какво се дължи това според вас? Ами на времето, според мен и... Пандемията дали оказва влияние? Абсолютно да. Както винаги, хората тук не знаеха какво избира България днес, но въпреки това идваха да гласуват. Знаете ли за какво гласуваме днес? За кмет? Не, не е за кмет. Не зна. За какво ще гласувате днес? Не знам. Знаете ли какво избираме днес? Нищо не знам, душа сега. А? Не знам. А знаеш ли какво избираме днес? Не знам. В секция номер 60 до 15 часа бяха гласували 280 души от общо 877 по списък. Идват ли хора без предпазни средства? Да, налага се. Дори с друга секция с председателката решихме да сложим един човек застъпник отвънка на входа, който да им раздава маски. Нали? Да не стига до самите секции без маски, те се раздаваха още отвънка. Тук се намира и най-голямата секция в община Хасково, номер 64. Имащите право на глас по списък са 1027. Как започна изборния ден при вас? Нормално започна. На време бяха всички тук. Отключихме се секцията, всичко си го заварихме, както сме го оставили. И започнахме работа. Вашата секция е най-голямата в училище Георги Сава Раковски? Не само в училище Георги Сава Раковски, в цялата община е най-голяма. Каква е избирателната активност към този момент? Около 30% горе-долу. И в 6 секции в училището в Република с машини бяха гласували малцина. 7 подвижни избирателни комисии обслужваха хората, поставени под карантина в Хасковско. Най-много желаещи да гласуват има в областния град. Комисиите, които посещават хората, са тричлени и обикалят по адреси населените места. Отрано тази сутрин секция 151 обикаля из Хасково, за да може хората под карантина да упражнят вота си. Общо 44 избиратели са подали заявление, че искат да гласуват въпреки изолацията. През днешния ден списъка бе дописан с още 2 души. Сред последните адреси е този на семейство Пееви в местност край града. Желяс и Илияна прекарали коронавируса и вече се възстановяват. Беше тежко, но вече сме добре. Ами аз и още се възстановявам по-леко. Двамата решили да упражнят правото си на вод, въпреки тежката битка с COVID-19. Така подали заявление за гласуване с подвижна секция. Защо решихте да гласувате все пак? Еми, защото това си е наше право. Трябва да се грижим за бъдещето на държавата. Всеки има право на глас. И ние си изразихме наши. Урната стигна и до дома на Триян Георгиев. Възрастният мъж е у дома, защото е контактен на съпругата си. Тя е в болница в тежко състояние. Въпреки това той решил да изпълни гражданския си дълг. Уж ще поуправи. Прилива и кръв, прилива. Изписаха ли? Не изписа, не. Болни сте си. Защо е важно да се гласува? Защо е важно ли? Да. Защо е важно? Трябва да се гласува ли? Избиратели под карантина могат да гласуват в COVID-секциите в общините Димитровград, Стамболово, Любимец, Минерални бани, Ивайловград и Свиленград. В Смолян зрители сигнализираха за секция, в която няма осигурен нормален достъп за трудноподвижни хора. Възрастна жена дори паднала по стълбите. Кореспондентите ни провериха случая. Пътят до изборната урна в Райковското читалище Орфееви гори минава през тези стъпала, които водят до втория етаж на сградата. Още с влизането в секцията виждаме възрастен мъж, който видимо се бори с всяко стъпало. Вие виждам, че ходите трудно. Да, доста трудно и тук и със съпругата, тя е застъпник тук и каза, че много хора трудно се изкачват по стълбите. Поред вас дали има хора, които биха се отказали да изкачат тези стъпала?
Може би. Народът е затруднен, защото има хора с проблемни крайници, възрастни хора с бастуни. При наличие на зала, която може спокойно да бъде използвана, долу бившата сладкарница, бившето заведение е празно. Без това препятствие ще стане някаква беля и изобщо ще имаме проблеми. Има от сутринта, има проблеми. А имаше ли панел? Да, но отвън. Да. Това е много голям проблем. Секцията също смята, че стълбището затруднява доста от възрастните хора. Ами разбирам ги тия хора, но не знам защо не е подсигурен такъв достъп. От кой по принцип зависи? Ами от общината. Те организират тук помещенията, наблюдават ги, донасят материали, подреждат. Така че мисля, че от тях зависи да се подсигури достъп за инвалиди. Оплакват ли се хората възрастните от стъпалата и на вас? До сега не, никой не се е оплакал. Само на нас? Само на вас, явно, да. От секцията уточниха, че възрастната жена се е спънала на входа на читалището, но други хора бързо е вдигнали на крака и тя не е пострадала. Защо е важно да се гласува? Това попитахме гласоподаватели от Хасково веднага след като бяха упражнили правото си на вод. Защо е важно да се гласува? А, защо е важно? Всеки да си даде мнението, да участва по някакъв начин с тия, които избираме, с избирателите. Много е важно. Защо? Еми, как не трябва да изберем нашите народни представители, че ме управляват. Ще зависи от тях всичко. Важно е за хората да имат по-добър живот. Съдбоносни ли са тези избори за България? Разбира се. Какво очаквате да се промени? Да изберем по-добър парламент с по-достойни хора, които повече мислят за обикновения човек. Чак съдбоносни не бих казал, но нали, трябва периодически на 4 години или на колко. Е, да няма да е всеки ден едно и също. Това има и нови неща, има и стари. Всички избори са важни, но конкретно тези са важни, защото напоследък много хора протестираха, имаха претенции за някакви неща и сега е важно да гласуваме, за да на улицата върваме черно-бяло тези неща, които се искаха до сега. Чак толкова съдбоносни не са, ама ти хората са едни и същи. Такива бяха новините от днешния ден. От екипа на ITV хубава вечер, дами и господа.